Близо 70% спад на чуждестранните туристи в България през август спрямо година по-рано отчита националната статистика. Проучването отразява ефекта на корона кризата върху економиката. Сриф е регистриран както в пътуванията с цел екскурзия, така и тези по служба, гостуване и други. От всички около 750 хиляди посещения на чужденци у нас, над половината са само транзитни преминавания. Най-голям е делът на гражданите от Европейския съюз, повече от 63%. На годишна база на намалението надхвърля 67 на 100. Почти толкова са намалели и посещенията от граждани на други европейски страни. Спад над 37 на 100 е отразени в пътуванията на българи в чужбина, показва още статистиката.